Чакай. Не защо сигналите, като бой черепаха. Оправя се. Ей, ще се разхождаме. Абе, жвек. Тротъл. А? Тротъл си бе, тротъл. Търтъл. Е! Вау! Зима. Добре, да не я гледате в очите. Вземи го до реката. Бах ти сокът му е. Виж как яде, бе, човек. Те стават големи. Ти може да го дадеш от ръката? Ми, ако му хапе. Не може. Може да стана зомби. Не може да и правиш да няма. Те имат остри зъби много. Я усмивка. Е, какво там? Нещо за гъби сигурно развъдник. Един път ако дойде тук, може... Компа. Видяхте, колешки. Що правиш? Да. Ага. Снимайте, колеги. Ай, ходи се снима. Прави клипче, бе. Кой ти мене пари, бе? Къде се? От среща, това дойдохме до тука. Искат ли ID нещо? Аз ще дам моето ID. Добре, аз имам паспорт. Ако се подаря, ще ги обърна, няма проблем. Central Park, Nairobi. Thank you. How much is it? For this one? 150 for adults and the kids. Uh-huh. Okay, we come back. Thank you. Ето който е тука, коце. Моля? Който е тука, бе? Дега я. Е, го там от тука. Дега го бих, бе. Добре работа. Дега ми, какво правило. Не, това
Аз добро. Няма за тези толкова бързо. Е така да бъде. А, виж кой е яко тук, а? Добре. Ето, лишояви. Моето HD, бе. Ех, твой апарат, ей, май. Аз ги снимам на максимум зум, бе. Често не мога да намеря. Аз ги снимам на максимум. Правят ли ги тези номера? Коя? Колко много станахме? Тумбата са мести. Автомат. Найс. Куба. Те не дават. Я ми снимай на клипа. Той сега е клип с мен. А сега снима, нали? Мама! Да, сме так. Боже са. Искаш ли сега? Не, дай ще снимам си. Я не отрапаю,
Hey, look at me. Крокодил център. Не съм на лицето, какво ли тръгва? Сигурно. Виж ки водни колела. Това е Египт. Ма, не е бъде, да колко да се е по Египт. Can you give you a foot? А, we feed them only once. Only? Week. Аха. And we shall feed tomorrow. At 4:30 p.m. Аха. Yeah, they are very lazy. They are very eat what I love their tail. Wow! Wow! They close the mouth with a lot of smoke. It's too dangerous. Yeah. And whenever they are they jumping? No. Вакуум това на бълна. Добре. Уау! The tail and the head will go the same direction. Ah, always. You want to snap you with that tail and bring you to the head. Uh-huh. And they bite you. If they bite you on land, they drag you into water and drown you. Oh. Wow. I'm afraid of this tail. When it's hot, they're more active. No active. They're more active. Ah, more active. Uh-huh. Because these are cold blooded animals. Mm-hmm. When they're cold, oh, doesn't move like that. Mm-hmm. A problem. Mm-hmm. They say if we want to see them feeding, we can see. What's that? Wow! Going to water. Now when they they get into water, it means now they have surrendered. When they wait for you there, they're more active in the water. They have only one type of fish, canines. Mm-hmm. For cutting and tearing. Mm-hmm. Whenever they bite, they can't open it. They clip from it. Wow. Push it. Close to the head. There is no. Yeah, hold it tight. Прими някой снимк. Сега не смога пръщата си. It's very beautiful. Окей. Okay. This is... You will transfer to me. On the back they get hard as they get older. But sides and below they remain soft. Ears. Slits after the eye. Uh-huh. Yeah. The pupil of the eye is a slit and it gets big at night so that they can see. The nostrils are on top of the snout. The eye has another eyelid. What is this? Yes? From here? Ear. Yeah? The ears. Ears? Yes. These are ears after the eye. Which one? Oh, sure, sure. The small slits here. They are ears. That is the ear. Yes. But we need to be night and go to the crocodiles.
Wow, it's aggressive, yeah? Yes, very aggressive. Very? Yeah. He's already giving us a warning. When we get close. And you build, sir? Wow. We get hard in the back. You can't turn them, they forget. We forget very fast. Yeah. Don't even know us. Yeah. Cut chunks. Eat when they are there. At this time, the content is there. Yeah, their interest is in what we do. They are not used to killing by themselves, so they are not very fishy like the ones in the wilderness. Yeah, it's because we don't eat them. Що да не можеш? А ти нещо... Има тук са по африкански държави. Виж, Судан, там беше Египет. Да, виж, там има някаква галерия. Живко, супер е! Трябва да пробваш! Хайде ми ще го дава. Идват! Да, съм гресен. Да, да, това го знам. Да, да. A little bit of experience.
Wow. It's a nice holiday about swimming in Mombasa. Yes. Ето едно интересно растение, като го бърниш и се затваря. Please, I'll take the test. I press like you. Пет минути беше, колко беше? Не. И тъй го сменя с времето, после ще стане 2 часа. Защото, нали, тук не сменя, там в Европа, като сменят тук се смисъл... Не, е така, бе. Значи, самолетът тук пристига в 3 нещо и в 6 часа сутринта ли излизаше, излиташе и там е... Не, четири... И нещо. Абе някъде към 10:30-11 в Турция. А, не, той е друг полет беше. Той е друг полет беше. Винаги съм се правил на лут и минавам. Нещо за да... Не. Цапа. Да, обаче... Ама ако ти кажа от това рек, какво правиш? И то ще тя праче да, тя нищо не пита. Една тега. Не. Еми сега си горе от тия фигри, ти сега ще си пази камионите. Или те не е по-дължи. И за вързи просто пише по момента, че не е... Аз това гадах, всеки не знам много полиски. Къде ги прибират? Не знам някакъв с изкърбите поли, но че не са много. Той аз че много прибират, тичко много са. И така навътре са прави по-малко.
това нещо в обратна посока се слива с Тикаролт или не? Кой? Та магистрала. Уру, по-нататък продължава към Тикаролт или? Абе, ама, нали на... В смисъл продължението на това Тикаролт и трябва да го бия на картата. Не, не е Тикаролт. Там в 10 парите. До Уестгейт, ама нали от Уестгейт е Тикаролт там? Ема не, то само си караш направо, той се продължава още, това не се е свързва никъде. Той си тия заблеваш. Път си в смисъл на вашето време? Да, пласа на вашето. Защото там ти минаваш Уестгейт, нали? Но той се продължава само направо си караш. На и ваше ли ходи, бе? Да, минаваш там покрай това. Няма бариери, няма титлно и тук. Тук обаче им е хубаво в плоти, значи кога го харесам. Ще позорува ли са хвърш? Да, сега ще виж домати, ако има. 13 шинга беше. Да. Това ли е 10? Да, да, да. Не, не, тоже това е. 56 шинга са на 1. Дали сменят името, то нагоре па е друго, не знам къде е. Там сте инквестни. Отидим към това. Най-вашето. Да, баса, Укуру, най-вашето. Виж, че му сме. Снимаш ли ми то? Оу. Кога му снимаш? Всичко снимаме. Не съм ходил. И ходи ли на това кинията Тауърс? Не съм ходил, ама съм виждал. Той е тук някъде си. Чуш, че бил много голям. Това е. Аз съм чул, че... 8 метра. Чуло съм, че ти не съм убийството. А, да, кръгвата ли? Абе, да, ама така се убиват вързан за стол с вързани лице. Странни са ходи. Те вика, че долу има такова... За измъчване, стари. Да, абе, абе, той е като предния, мой ли там? Той е какво продава, скръчката ли? Навлязахме вече в типичното кинийско движение. А, това не е типично. Също от лева дъща е кинийско. Това не е типично, да. Това е кинийско, да. Това ли е? Аха. Ево, няма кръгото кинийско става. То какво е това сега? Мол ли е? Какво е? Не, не е като на стратилна сграда. Това е някакво тая, дай да се слушам. О, да, тук и пеша ще настигне, да, и пеша ще настигне, да, спокойно. Това задръсне, че има как. Аз съм ходил в центъра Мингиш.
Не си ли? Не съм. Че кой има в този център? Е, бали го майка, какво има? Ще е то, като е по места в тия център. И се спърна. Само пизда. Това горе храмът се въртяло. Айде. Да, последния таш. Сигурно белят яко. Виж ли къде е това? Ама не дам, това ме не работи. Си пътиш сметка, ти си виж бързо надо. Да, и никакво само мисто. Ние тръгвам и то тича, когато поръча, и море вода пестичи. И имам престани си тази скорости на 100. И се няма чели, що ти си. А, чели, че ти си много е. Ама и стой душа носи. Живко, сега що се тръгва и го раздава ларш малко. Живо толкова цитира, не имам трет пари хомче. Аз между другото тук, от тук пръгне се пяли 500-600 мишени. И нищо държах се, казвай ги. Всички ги казва много хубави пари има, бе. Ама на всичките една и съща физиономия. Еми, някакъв май беше на пенията. Пенията, да. Обзад с ломчите. Обаче ги дигнеш и на лъв. Гомайте, като това ще много съдъкна с кръхи, нямаш ли? Аз бих бъркал да давам 100 без петиня, бе. Ама не е отправно, че? Може обзад да се случи. Не, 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 на нашия подкаст, ама не става да се случи. Това му тика няма, за дръскане е супер. Thank you.
другото в Google, това е Самир Африка се води. Ама точно така видео. Клип ли е? Не, това е смисъл. Не знам, колегата повече от 160 и 170 не мога да... Аз имам само типа да имам 210 с това. Корона на Добрище, Тупница, нали знаеш, като гледаш как тръгна надолу от Хеди Благоевград? Е там. И като заюркахме от там... Колко? 210. 210. Аз имам маршрутките. Тя коя значи е това? Логан ли? Логан 1.6. MPU отгоре. Да. Новро. Да, аз така, двигател е много хубав. Не, някакво. Чиста Рено си е. Не, Рено е, чисто Рено е. Почти всичките дачи си Рено. Много хубав двигател, много икономичен. Да, икономичен. Нас дигнеше 120-30, вече почва да гълта яко. Не, тя няма просто няма хубава динамика, аеродинамика тази кола. Да, беше с усилената версия отдолу с... Да, също. Пикай си там, пикай, пикай. Те е там. Тя вчера ли преподзад някакъв матч? Да, те тук. Имаха рус треньор, негер. Те всеки ден ритат, бе, Милене. Винаги тренировките. Ааа. Ама не, всеки ден треньор е рус. Има някакъв бел гледно, бе. Да не е Христос Тичко, като е дошъл да ги учи на английски. Sometimes, little sometimes win. Congratulations. Ah, yeah, thank you. Let us do it, boss. And you also know if those players play 360 shillings. Не, бе, не, кога ще наведал как ги порадват? Значи добре, сланците и никъде... Те си замерват такива електронни. Това буфин пиано, че е хора. Няма, няма ни такива хора. Буфин. Еде, са в тих лиш. Тумба, а? Защото се следвам, че имаше българска дума. Тумба. Ми тумба? Дегели е СМС. Но. Той е голям битак. I think the alphabet code. How is the Swahili alphabet code? A, B, B, the Swahili alphabet code. B. No, oh, please stay in Swahili. Let's see the track, that's it. Hey, the motor, the taxi. My dad, too. Don't let him drop at me. I'm going to let him drop at me. Това функцията. 2-4 функцията. Е, бе, 2-4 часа. Функция РГ. Е, бе, ние бъдем. А вие до къде сте? Час и скоро. Шапка. Коце, а така главата, да ги снимам. My friend, how are you? Fine. Fine. Yes. Where you come from? Europe. Europe. Okay. Europe. Келалешо. You promote me, one. No. Yeah. Next time, next time. Ето, виж как се казва, бе. Wish. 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 Аз каратка, какво? Я, взели нещо светещо тук. Едно, поеще. То трябва да е еквивалент. Айде, шахмат. То това отвътре едно камерно спрейми. Отвътре тя има. Двигател мога да е по-малко и по-голям газон. То напреме, колко му е двигател? Никто не е. На това нашето колко е бил бъда? Той е пина, но беше подостра на двигател. Hello! Добро. На нашата гаранция бъя ако не се бъде. И бях бъдал тук. Бава си още приколазва така. Това преме изглежда се едно, че ще е две нещо. Ма се оказа, наистина 4 по 4. Кое? Преди? Това 4 по 4. А? Да, бе. Да, бе, той слава те разпъваш. Аз не вярвах, че легнах по него и видях кардана. А
къде сме? Майко, още поди стадиона не сме. Но то пекинал ли ти е зацепен това 4-4? Да. Няма никакво управление. Да, защото не има кол. Там горе. Какво ни чака? Ето не го виждаш като остров. Да? Ето е високо ниво, става остров. И животните не стоят там, те са пътят горе. Ще се рва, да? Да, в смисъл, че докара не си животните, не са там. Накрая го изкачихме. Смятаме да го обходим. Около 4 часа щяло да ни отнеме обхождането. Ами трябва отляво надясно и го местиш бавничко. Изглежда страхотно. А, да, да. Той и аз имам... Ще да взимам, имам стойка така, ама... Не я взех. С нея става много фешен. Тежък път. В момента обхождаме вулкана. Някъде една трета сме изминали от качването. Ей, там в далечината, ако се вижда беседката, оттам тръгнахме. Не сме минали половината. Вече ходим около час. Иначе много е красиво. Качи се, аз идвам. Да. Ето, почти стигнахме. Ей, там горе е най-високата точка. Ето, там идваме. Труден маршрут. Вече сме на върха.
Ако не вярвате, вижте, 2780 метра. Има и координати. И телефон. За всеки случай. Гледката е божествена. Ето го и езерото на Ваша. Hello. Oh, ma. Yes. We came from the other way. Oh, we said. Yes, yes. Yeah. I don't know which is better way. Oh, I don't know. I think it's harder that way, is it, coming up? No, not too hard. No? Not. I think 200 meters is hard, but направо клип си снимам аз. Не, слезай. И това там е училище. Папите върват, отиваме сега към мола, близкия мол тук.